Азаренка лесно отгадна къде ще бъде насочена топката. Също толкова лесно нанесе този завършващ удар. 3 сет бола. Малко закъсня тук за тази топка Азаренка. Същата история, завършващ ретур на Кербер. 40-30. Както стана въпрос и вчера, по време на мача на Джокович и Нишикори, всъщност новите топки могат да бъдат нож две остриета. Ако сервиса не е добре изпълнен, ретурът може да бъде изключително опасен. Впечатляваща серия на Кербер. Сякаш включи на някакъв различен режим. Огромно превъзходство за Кербер при завършващите удари от форхенд. 15 срещу някакви си 3 на Азаренка. Пронизваш бехенд по правата. Някакво неочаквано вдъхновение, импулс получи в играта си първата ракета на Германия. В този момент общо 6 пробива в матча, по 3 за двете момичета. Двойна грешка, при която втория сервис излетя повече от метър аут. Изглежда не влизаше подобно. Все още не успява да сложи точка на тази втора част Азаренка. Напрегнати са в нейния лагер, естествено. Това е треньора Ивин Фисет. Вляво от него е Саша Бажин, за когото стана въпрос в началото. Може би единственият спаринг партньор, милионер. Да се приземи малко по-плитко. Yes. И отново видяхме способността на Кербер да придава много добър ъгъл на своите удари. Особено това се забелязва от бекхенд. Ето го Саша Бажин. Разбира се, докато той работеше за Серина Уилямс, беше нещо повече от спаринг партньор. Имаше и допълнителни ангажименти. След тази грешка на Азаренка, Кербер може да изравни геймовете. Кортът е празен сега.
И от това се възползва Кербер. Поредната изненада. Азаренка не прецени много правилно ситуацията. Мрежата нагласи много удобно за нея топката, но тя изглежда не следеше движението на съперничката. 5 games old. С около половин метър. И след тази грешка от форхенд, Кербер стига до матчбол. И всичко това, след като Кербер изоставаше с 2-5 във втората част и спаси цели 5 сетбола. Успя. Чудесна защита и победа в 2 сета. Мисля, че това е наистина сензационен резултат на базата на изиграните между тях матчове. Тоталната фаворитка за участие в финал Виктория Азаренка напуска след поражение с 0-2 сета. За пръв път тя допусна загуба срещу Анжелик Кербер, след като я победи на финала в Бризбън. Изненадващо се разви не само матча, но и този втори сет от 5-2 гейма в полза на Азаренка. Серия от